Здравейте и добре дошли в част 2 от серията Образователни филмчета за микроконтролери. Аз съм Билян, LZ1, Сергей Васил Елена. Въпреки, че можете да пишете код на избрания от вас език на всеки текстов редактор, най-вероятно бихте се спряли на някакъв специализиран редактор за дадения език. Освен на успоримите удобства, като отсветяване на различните видове команди, променливи и други, за по-ясен и прегледен код, редакторите обикновено са комбинирани с други блокчета, нужни за успешното изпълнение на целта програмиране, като компилатор, който обработва вашия код и генерира бинарните файлове за контролера и други. Редакторът на код на езика JAL се нарича JAL Edit. На картинката може да видите как изглежда програмата и основните й полета. В полето за редактиране съм въвел нашата програма за мигащия светодиод. В полето за съобщения можете да проследите работата на компилатора, да прочетете за открити грешки, предупреждения и статистика за размера и характеристиките на вашия код. Според резултатите, кодът няма грешки и е компилиран успешно. Отдолу може да видите, че готовият бинарен файл е дълъг само 61-8 битови думи, което е около 1,5% от паметта на контролера. По-нататък ще се върнем към този редактор с повече подробности и видеопримери. Компилаторът представлява малка специализирана програма, имаща за цел преобразуването на написани от нас код или source в бинарен файл с инструкции за микроконтролера. В процеса на работа компилатора проверява сорса за различни видове грешки, вмъква, ако е необходимо, друг предварително зададен код, оптимизира го за бързина, минимален обем необходима памет и генерира изходните файлове, необходими за програмирането на контролера. Като входни данни компилатора използва не само това, което сме написали ние, но и тъй наречените допълнителни файлове. Най-важният от които е device файла, или с други думи, описанието на конкретния контролер. Какви блокове има, колко и как е разпределена паметта, какви изводи и как се достъпват програмно. Компилаторът се нуждае от тази информация, за да може вашата програма да функционира правилно на избрания чип. Други допълнителни файлове са библиотеките. Ако, например, искате да добавите към вашия проект дисплей с течни кристали, няма нужда да пишете немалкия по размер код, нужен за управлението му. Можете за целта да използвате една от многобройните библиотеки, окомплектовани с езика JAL. Резултатът от работата на компилатора са файл в бинарен или 16-тичен вид, файл с вашия код на асемблер и няколко помощни файла, на които ще се спрем в следващия епизод. Причината компилатора да минава през асемблерен вид на програмата е много проста. Асемблерният код предлага най-много възможности за оптимизиране, поради междинната си позиция между машинен, човешки и програмен език. Комплексът от хардуер и софтуер, който използваме за да запишем нашата програма на контролера, се нарича програматор. За входни данни софтуерната част приема генерирания от компилатора бинарен файл. Хардуерната част от своя страна записва нашата програма в паметта на контролера по определен за дадения чип начин. Не всеки програматор може да програмира всеки процесор. Както и на компилатора, тук са нужни девайс файлове за успешното програмиране. Те обикновено идват в комплект с програмното осигуряване на дадения програматор, но когато се появат нови контролери, може да си свалите файловете за тях от интернет и да ги програмирате успешно. На картинките виждате програматора на микрочип PIC-Kit 3 и съпътстващата го програма, която ще използваме в следващия епизод. Програматорите се делят основно на два вида – високоволтови и нисковолтови. Няма да се спираме на нисковолтовия режим на програмиране, т.е. при нормално захранващо напрежение. Той е свързан с много особености, чрез него не може да се програмират всички параметри и се губи един извод на контролера. Високоволтовите програматори работят като захранват чипа с нормално напрежение, обикновено 5 В, и прилагат на извода за рестарт по-високо напрежение от около 14 В. По този начин служебната логика разбира, че започва програмиране и вкарва чипа в съответния режим. Идеята на това решение е предотвратяване на влизането в такъв режим по случайност, по време на нормална работа. Има основно два начина за програмиране. Първият класически начин
е физическо свързване на интегралната схема с програматора чрез поставянето и в гнездо. И доколкото този начин може да е смислен за някакво експериментиране, то постоянното преместване от програматора на устройството, за което програмирате, може да ви побърка за кратко време. Другия начин е тъй нареченото ICSP или вътресхемно програмиране. По този начин процесорът остава на място в устройството, но може да бъде свързан за програмиране със специален конектор. На снимката долу в дясно може да видите PIC-Kit 3, свързан с чип на експериментална платка. Ако решите да инвестирате 100 лева в оригинален програматор като PIC-Kit 3, няма да сгрешите. Системата е стабилна, осигурява в повечето случаи достатъчно захранване за таргета или, с други думи, вашето устройство, и се управлява през USB. Въпреки ниската цена, не се подлъгвайте да си купувате някой от многобройните клонинги на този програматор, като този от снимката в дясно горе. В повечето случаи те или не работят стабилно, или не програмират всички контролери, или имат всякакви други проблеми. Ако случайно все още ви се намира истински хардуерен сериен порт на компютъра, можете с минимални разходи да си построите сериен програматор JDM. Трябва да отбележа, че този програматор не може да се използва с широко разпространените преобразователи от USB към RS-232, тъй като те не осигуряват необходимите стандартни напрежения и не могат да го захранят. Въпреки че се захранва и управлява от порта, което го упростява, JDM все пак има някои недостатъци. Използвах варианта с гнездо за чипа от втората снимка повече от 3 години с успех. Въпреки това трябва да се има предвид, че масата на програматора стои някъде на минус 10 волта спрямо корпуса на компютъра, отрицателното напрежение на серийните портове. Този факт прави програматора неподходящ за захранване на таргета, и ако случайно вашето устройство и компютър имат обща маса, например ако предавате данни от него към компютъра по USB, може да предизвикате изгарянето на порта. Преди да свържете JDM с ICSP кабела, убедете, че между компютъра и вашето устройство няма други връзки, и не използвайте програматора, за да захраните таргета. Ако спазвате тези правила, не би трябвало да имате проблеми. Долу вляво може да видите две от най-разпространените безплатни програми за PIC и други марки контролери – PIC PGM и PIC PROC. Препоръчвам ви PIC PGM, която използвам от години с успех. ICSP осигурява бърз и лесен начин за препрограмиране и е особено полезен в процеса на разработка и прототипиране на нови устройства. Стандартният за микрочип конектор представлява рейка с 6 пина с стъпка 2,5 мм. Сигналите са както следва. На първи пин е свързан мастер ресета. Програматора подава на този пин високото напрежение за вкарване на контролера в програмен режим. Освен това, програматора дръпва този пин към маса, когато е нужно да се рестартира контролера, например след препрограмиране. Обикновено, освен в редки случаи, този пин на контролерите се дръпва към плюс с резистор 10 кОма, предпазвайки по този начин от нежелани рестарти по време на работа. Ако във вашата схема добавите един бутон към земя, ще можете ръчно да рестартирате контролера, полезна опция при някои типове програми. На втория пин на конектора програматора подава захранващо напрежение за таргета. Ако схемата ви не консумира повече от 40 мА, може да използвате този пин. Но ако останалите компоненти консумират повече и вашето устройство има собствено захранване, може да го оставите не свързан. Третия пин е маса, един от трите задължителни за програмиране. Серийната комуникация между процесора и програматора е синхронна, т.е. има два сигнала – данни и тактов сигнал. При преминаване на тактовия сигнал от единица към 0 се извършва запис на данните в паметта на контролера. Пин 4 пренася данните, а пин 5 тактовия сигнал. Последния 6 пин служи за управление на програмирането при нисковолтов режим. Оставяме го несвързан. На схемата вляво виждате минималистичен вариант за едно първо устройство с процесор 16F88, ICSP конектор и един светодиод, чрез който да пробвате първата си програма. Ако избрания от вас контролер има достатъчно програмна памет и способността да пише в нея в нормален работен режим, може да се възползвате от услугите на една умна програмка, наречена Bootloader. С нейна помощ може да препрограмирате контролера без програматор.
Вляво може да видите графично представена програмната памет на контролера. В началото, по тази илюстрация най-отгоре, се намира началния вектор, който указва на служебната логика, откъде в паметта започват инструкциите на вашата програма, означено в светло-зелено като User Main Program. В нормален режим, контролера изпълнява програмата в цикъл, докато бъде рестартиран или спрян. Bootloader е малка програма, която може да бъде разположена или в края на адресното пространство, както е в случая с нашите следващи примери, или по-рядко в началото преди потребителската програма. Нека погледнем втората илюстрация. Да приемем, че Bootloader е записан в края на програмното пространство, на картинката означен в тъмно-оранжево. Освен Bootloader е записан и нов начален вектор, сочещ към него, оцветен в светло-оранжево. При стартиране на контролера, първо се изпълнява Bootloader и чак след това започва изпълнението на потребителската програма. Как става препрограмирането? Освен парченцето код за вашия контролер, Bootloader се състои и от приложена програма за Windows. За да можете да изпратите новия код към контролера, трябва да свържете серийния му порт с този на компютъра. По-нататък ще го направим заедно и ще ви дам подробности и схеми. Нека за сега приемем, че имаме връзка. При стартиране на контролера, Bootloader чака 2 секунди за определена команда от компютъра. Ако такава команда не дойде, той прекъсва и контролера преминава към изпълнение на записаната преди това в паметта му програма по нормален начин. Но ако сте написали нов код и се опитвате да програмирате с него, Bootloader и програмата ще се свържат, работейки в синхрон ще запишат новия код в паметта и ще рестартират контролера. Този метод на програмиране осигурява един вид вграждане на програматора в контролера, ускоряване и упростяване на процесите на прототипиране. Цената, която се плаща, е част от програмното пространство. Вдясно може да видите прозореца на програмата за Windows, която ще използваме в нашите примери по-нататък. Както може би сте предположили, всеки Bootloader е съобразен с конкретния процесор и неговите настройки. По тази причина в комплект с програмата идват не само много предварително подготвени за програмиране HEX файлове, но и програмния код на Bootloader, който можете да адаптирате за всеки микроконтролер и да го прекомпилирате за вашите нужди. В нашия случай ще използвам един от готовите файлове за контролера 16F88. Вече немалко пъти споменах въпросния микроконтролер и е време да му обърнем малко внимание. Можете да го закупите в два корпуса, DIP18 и S18 за повърхностен монтаж. Освен това има и два варианта за два температурни обхвата, от 0 до 40 градуса и от минус 40 до 85, като първия вариант вече е рядкост. Основните параметри на контролера можете да видите долу в дясно. Казано накратко, той е ефтин, малък, бърз, с много памет и доста разнообразна периферия, идеален за целите на начинаещите. Вляво може да видите блоковата му схема, която може да откриете и в дейташита или техническата му документация. Тъй като ще се запознаваме поетапно с възможностите му в процеса на работа, ще ви дам само основното. Периферията включва един аналогово-цифров преобразовател, който е мултиплексиран с 7 от пиновете. Това ни позволява последователно да измерваме 7 различни аналогови напрежения. Обхватът на преобразователя е от 0 до 5 В и поради факта, че е 10 битов, представя този обхват с числа от 0 до 1023. Ако разделим 5 на 1024, ще открием, че стъпката, с която мерим, е 4,88 мВ. Въпреки тази голяма точност, резултатът се връща в две думи или байтове по 8 бита. Факт, който усложнява изчисленията, които обикновено бихме искали да направим. В повечето случаи преобразователя се използва в 8-битов режим. Той ни дава 19,5 мВ точност и възможността да съхраним резултата в една дума или байт. Голямо улеснение за начинаещия. По-нататък ще ви дам пример за употреба на ACP, който ще кодираме и програмираме схема, която измерва напрежение и го индикира чрез светодиодна стълбица или го предава през сериен порт към компютър. Контролера има един PWM или Shim модул, който ни позволява да генерираме широчинно модулирани от 0 до 100% сигнали с различни носещи частоти от 1,2 кГц до 208 кГц.
Можем да използваме този периферен модул за управление оборотите на електродвигател, за димиране на лампа, за регулиране на мощността на паялник или друг нагревател, за реализиране на различни импулсни захранвания и много други. Освен за ШИМ, модулът може да се използва и за следене на цифров сигнал, като улавя преходите му от 0 към 1 и обратно. Този режим се нарича Capture и се използва при измерване на времевите параметри на сигналите. Едно класическо приложение на този режим е честотомера. AUSART модула представлява един асинхронен сериен порт, подобен на този в компютрите. Можем да го използваме за комуникация със скорост до 115 килобита в секунда, като с помощта на външни интерфейсни схеми можем да реализираме стандартни комуникационни шини, като RS485 и RS422, приложими в индустрията, автоматизацията, системите за сигурност, вътрешните мрежи в автомобилите и други. Тъй като този комуникационен порт е пълен дуплекс, т.е. има отделни пинове за предаване и приемане на данни, можем чрез преобразовател да го свържем с USB порт на компютър, избягвайки по този начин класическият сериен RS-232, вече изчезващ вид. Точно по този начин ще използваме AUSART-а с вас. Друг периферен модул са двата независими компаратора, които можем да използваме по класическите за компараторите начини. Особеното тук е, че за двата компаратора е осигурено референтно генерирано вътрешно напрежение, което можем да управляваме от нашата програма. Ако потърсите в интернет схеми с компаратори, ще разберете колко много възможности за експериментиране и измерване дава този модул. Един прост пример е свързването на двата компаратора в един прозоръчен, който ви дава съответен сигнал, ако дадено напрежение, което наблюдавате, падне под една минимална или се качи над една максимална стойност. В два специфични вида комуникации са реализирани чрез SSP модула. Сериен синхронен комуникационен порт, който можете да използвате за връзка с множество допълнителни периферни устройства и схеми и други микроконтролери. Двата режима на работа са широко разпространените I2C и SPI. По-нататък ще дам два примера с I2C шината. Как да свържем и използваме RTC чип, представляващ автономен точен часовник с календар, и как да реализираме електронна брава с iButton ключове. Микроконтролера има и три таймерни модула, които можем да използваме като електронни хронометри, винаги когато се нуждаем от точно отмерване на времеви период. Освен за целите на различните периферни модули, 16-те пина на контролера може да се използват и като GPIO или цифрови входове и изходи за обща употреба. По този начин ще използваме изход за първата ни програма. Както може би сте се досетили, няма как да поберем връзките на всички тези модули в само 16 пина. По тази причина пиновете са мултиплексирани и трябва да жертваме някои възможности, за да използваме други. Например, пиновете THX и RHX на AUSART модула са мултиплексирани с тези на SSP модула в SPI режим. Това ни изправя пред избор да имаме или сериен асинхронен порт, или SPI комуникационен порт. Въпреки че звучи лошо, рядко това е сериозен проблем, поради простата причина, че изключително малко проекти използват дори повечето периферни модули. В най-разпространените случаи се използват от 1 до 3 модула, а и винаги сме свободни да изберем по-голям чип с повече пинове и по-богата периферия за нашите цели. За редица от първоначалните ни експерименти ще използваме базовата развойна система RCS100, реализирана около микроконтролера 16F88. Въпреки че е малка по размер и набор от входови изходи, тя е залегнала в редица мои проекти, като алармена система за наблюдение на дистанционни обекти със собствен уеб сървър и бежична интернет връзка, контролера за управление на два стъпкови мотора от компютър, бежична клавиатура за управление на Winamp през Bluetooth, генератор на заявки за система за обучение на студенти по автоматизация на логистичните процеси към Техническия университет София, дистанционна разширителна платка към по-голямата система RC1000 с комуникация по усука на двойка проводници в стандарт RS485 и много други малки и големи проекти. Разбира се, много от тях реализирах с допълнителни модули и устройства, като дисплей, клавиатури, бежични модули и други. Обърнете внимание на изображението долу в дясно. От лявата страна на платката са изведени на винтови клеми, аналоговия вход, двата цифрови входа и RS-485 шината. От дясната страна са изходите с отворен колектор.
базирани на известната интегрална схема OLN-2003. На отделен конектор е изведен и серийния порт. Тъй като Master Reset пина се използва в нормален режим като изходен пин с общо предназначение, е предвиден механичен превключвател, с който превключваме едновременно ресета и захранващия пин. В едната позиция към ICSP конектора, когато програмираме и захранваме от програматора, в другата към останалата част от схемата и местното захранване. Въпреки че може да изглежда примитивно, това решение осигурява 100% защита от грешки и проблеми с постоянно свързаните ICSP портове. Оптоизолаторите, защитаващи двата цифрови входа, позволяват свързването на системата към други, имащи до 1000 В разлика с нея. Аналоговия вход е защитен с бързи ценерови диоди от свръхнапрежения с произволна полярност, ограничаващи ги до 5,1 В. Точно до ICSP порта, маркиран в червено, можем да открием рейката, даваща ни директен достъп до изводите на порт B на контролера и изведените там функции I2C, 4 допълнителни ACP канала, един таймерен и един компараторен модул. В нашите примери ще използваме тази рейка, за да свържем към системата различни външни модулчета през I2C шина. В следващия епизод ще наберем, компилираме и тестваме първата си програма, мигащия светодиод. Ще обърнем по-голямо внимание на редактора, изходните файлове и самия процес на програмиране. Благодаря за вниманието и до нови срещи!